Новини. Обзорна емисия новини на медийна група Добруджа. Добър вечер, госпожи и господа. Маршрутка и товарен автомобил се сблъскаха днес в района на 5 км. Вследствие на злополуката, станала около 12 часа на обяд, са пострадали петима от пътниците. Сред тях има и дете с съчетана травма. Шофьорът е с фрактура на долен крайник, едната от пътничките е получила травма на гърдите и главата, друг пътник е с разкъсена контузна рана. Няма опасност за живота на ранените, каза за Радио Добруджа директорът на многопрофилната болница за активно лечение в Добрич. Минибусът с марка Пежо е пътувал с пътниците за Варна и се е ударил в движещия се пред него товарен автомобил. Управителят на фирма Минибус Експрес Атанас Йорданов каза за Радио Добруджа, че по пътя е имало строителна машина и пътуващите пред буса, не пътуващите. Управителят на фирма Минибус Експрес Атанас Йорданов каза за Радио Добруджа, че по пътя е имало строителна машина и пътуващият пред буса камион е спрял внезапно, което е станало причина за пътно-транспортното произшествие. Шофьорът е опитен и със стаж, твърди управителят и изрази учудване, че не е спрял своевременно. Всеки ден колите на фирмата минава технически преглед. Лекари контролират състоянието на водачите. Всеки един от пострадалите пътници ще бъде обезщетен. Застрахователите вече изготвят нужната за това документация. 24 деца от отделението по педиатрия в многопрофилната болница за активно лечение в Добрич получиха истински български билков мед като дарение от фирма Барт 90. Организаторът на Варненското международно изложение Be Happy Валентина Танасов и собственик на фирма Барт 90 доведе в Добрич и актрисата Ернестина Шинова. Какъв е поводът за идеята? Казвам се Валентина Танасов, аз съм организатор на това международно изложение, което се провежда във Варна. То стана ежегодно. Тази година, следващата година, март месец, ще бъде следващата година. Това първото дарение или? Не, ние сме дарявали в варненски болници, в варненски училища. Децата приемат тази идея много добре. Просто ние им даваме насока такава, че те трябва да заместят захарта с меда, защото това е най-добрият вариант за тях. Ние сме организатори на международно изложение Be Happy Expo. Там обучаваме нашите пчелари, имаме лекционна програма и всичко друго. И така възникна идеята, заедно с господин Слабаков и госпожа Шинова, да започнем да даваме на децата мед, да се научат да ядат истински работи, защото това е истината за нас. Популярните от филма «Откраднат живот» доктор Стаменова и Атанасов посетиха всяко от болничните стаи и дариха по бурканче мед и кисело мляко на децата. Ернестина Шинова не се умори да съветва деца и родители да заместят захарта с мед. Искам просто да убедя децата, че да се живее здравословно не е толкова трудно и че има възможности. И ето тези добри хора предлагат един прекрасен заместител на захарта и на захарните изделия, които трябва да ги научим да използват, за да бъдат по-здрави и да не стъпват в тези заведения. Много ми се иска да са малките герои, да са безсмъртни. С изложба започнаха дните на руската култура в Добрич. Тя бе официално открита снощи в фоайето на регионална библиотека Дора Габе. Директорът на библиотеката Невяна Христова приветства руските художници. Над 73 картини на руски художници ще бъдат представени в Добрич в рамките на дните на руската култура. Заедно с тях на сцената на площад Свобода ще се представят и руски фолклорни ансамбли и изпълнители. На откриването руският скулптор Григорий Потоцки обясни в какво се състои смисълът на неговите скулптури. Името на вашия град Добрич само по себе си означава доброта. И ако добротата е нещо, което ни свързва, нищо не може да ни попречи. Човек е тогава човек, когато е добър, разви теорията си за доброто скулпторът и добави още. Россия и България е как две сестри, родные. Дмяти, самое лучшее, что есть, это болгарские розы и розовое масло. Каждый русский человек знает. Бесконечно все мы любим Болгарию. В России, в Советском Союзе, всегда помнили болгарские помидоры и болгарские перцы. Не только красиво, но и очень вкусно. Понимаете, нас связывает очень много общего.
Концерт в рамките на Дните на руската култура в Добрич представиха снощи на площад Свобода фолклорен ансамбъл Кирилица с ръководител Алина Тихонова и танцов ансамбъл Фантазия с ръководител Ирина Гусева. Следващият концерт с участието на фолклорни ансамбли от Русия ще бъде на 26 юни. Тогава ще бъде открита и друга част от изложбата на художниците от Русия. Времето в петъчния ден ще бъде предимно облачно, като в следобедните часове се очаква да превали и прегърми. Температурите и утре ще се запазят високи в Добруджа. Минимална температура за Добрич 16 градуса, максималната 30.